Надявам се това видео да се получи, тъй като за първи път правя такъв тип видео. И причината, поради която го правя, е, че искам да отговоря на няколко ваши въпроса, които ми пишете в почтата и няколко неща да засегна, които ми прави впечатление, че са проблем за много момичета. Много момичета смятат, че ядат правилно и че не ядат почти нищо, а защо имат коремче, защо не отслабват и така нататък. Моят първи съвет е винаги пишете това, което едете през деня. Много хора смятат, че почти нищо не ядат, а всъщност, когато започнат да записват менюто си, се оказва, че не е точно така. Ам, Също това, което ми направи впечатление е относно закуската. Някои момичета изобщо не ядат закуска, направо обядват. Това е крайно вредно, искам да ви кажа. Тялото най-важното ядене за деня е закуската. И колкото по-често ядете, толкова по-метаболизма ви се засилва. Оттам и горенето на калории. Така че е абсолютно забранено да имате такива периоди от време между 6-7 часа от примерно обяд до вечеря и вие да не сте хапнали абсолютно нищо. Или примерно от 10 часа сутринта и след това второто ядене е чак в 5. Така ядете повече в самото хранене. Аз ям доста често през деня, имам снаксове, слушам тялото си кога е гладно и ям поне 5-6 пъти на ден, но не си представяйте, че ям, примерно, ако обяда разглеждаме като една порция, че ям същата порция, която съм яла на обяд и примерно след 2 часа. Не, основните ядения са вечеря и обяд, или обяд и вечеря, плюс закуска, а между тях се ядат така по-леки закуски, снаксове, ядки, ябълки или някакъв протеинов десерт. Сега съвсем скоро ще пусна рецептата за протеинов десерт, така че може и вие да си правите. Така че не пропускайте закуска. Тя е изключително важна и подготвя тялото за енергията, която ще има да изгорите по време на деня. Надявам се, че ме разбрахте. Второто нещо, което исках да засегна е така наречените зърнени закуски или мюсли, които се продават в кутии. Знаем ги, има много известни марки по магазините. Моят съвет е да ядете чисти овесени ядки. Всички тези зърнени закуски в кутии съдържат изключително много захар. Ако погледнете етикетите на всеки един от тях, дори тези, които твърдят, че са за спортисти, значи това са рекламни трикове и не дейте да се подвеждате. Четете малко повече етикетите и сами ще се убедите колко много захар те съдържат. Съветвам ви да си купувате чисти овесени ядки, които са много евтини. Това са ядките, които са между 1 и 2 лева, мисля, че без нищо, без ядки, без някакви сушени плодове вътре, абсолютно чисти овесени ядки. Аз закусвам с тях, като добавям кисело мляко, мед, няколко ореха или някакъв друг тип ядка. Ще ви покажа всъщност идните седмици, ще ви покажа всъщност аз какво закусвам всяка сутрин и така че избягвайте всички овесени ядки. Т.е. всички зърнени закуски. Съвсем се обърках. Така, много момичета виждам, че проблема им е в коремната област. Много искат да намалят там обиколката и да имат така мечтаното за тях коремче, т.е. да нямат коремче, да имат плочки или плосък корем. И така доста ме питат, имам ли шанс и така нататък. Всеки има шанс. Прочетете статията, която съм написала в Trend 3. Там съм обяснила малко повече за коремните плочки и за плоския корем. Той се изгражда предимно в кухнята, това, което ядете. Така че просто наблюдавайте режима си на хранене.
С тренировките, които предлагам, те горят достатъчно калории и са високоинтензивни, а в същото време доста кратки и смятам, че няма да имате проблеми да стопите мазнините точно в тази проблемна област за вас. Второ, избягвайте сокове. Значи, мислите, че се храните правилно, че не дадете почти нищо, а в същото време 2-3 пъти в менюто ви през деня присъстват а, соковете, които са в кутии. Това са изкуствени сокове, независимо дали пише 100% натурални и така нататък. За мен е 100% натуралния сок, това е фреша, който е току-що изтискан. Всички тези сокове съдържат много други съставки, които дори не подозирате и да не говорим, че отново са пълни с захар. Така че ги избягвайте. Така. Ако тръгна да изборявам всъщност какво трябва да избягвате като храни, може би списъка наистина ще бъде дълъг. Моя съвет към вас е да избягвате предимно продукти, които са консервирани, които са в някакъв вид опаковка. Примерно лютеница, сокове, консерви разни, всичко, което е пакетирано. Това не са натурални продукти, идващи от природата. Старайте се повече да готвите, да приготвяте нискокалорични супи. Включете броколито и карфиола в менюто си. Включете задушените зеленчуци. Включете повече чисто месо. Това може да бъде пиле, може да бъде пуешко месо, може да бъде някакъв вид риба. Аз специално предпочитам този тип меса. Не съм вегетарианка, но не съм много месоядна и общо взето за мен е много трудно наистина да се храня постоянно с месо. Така че общо взето наблягам малко повече на пилето и в някои изключения и на риба, по-специално бяло филе и пастърва. Това са за мен така по-чистите риби, които са и, съдържат и нисък процент на мазнини. Така че надявам се тези неща, които казах, да са ви полезни. Ако искате, просто пробвайте вкъщи, направете един списък през деня, какво ядете, в какво се състои менюто ви и може да го споделите на страницата на онлайн тренер blogspot.com. Под всяка статия може да коментирате и така може да обмениме мисли и идеи за това какво всъщност трябва да включва менюто ви. Задавайте ми въпроси. Наистина много се радвам да ви помогна и да мога да отговоря на всички тях. Ако имате следващи въпроси за това как да се храните, как да тренирате и така нататък, ще се радвам отново да направя такова видео и да отговоря на всички тях. Надявам се да ви хареса онлайн включването ми и очаквайте съвсем скоро трен. Сега чао и до скоро!